На Тодор Колев, Черно море. Аз работя в транспорта. Добре. Кой ще ви помага ли някой или сами? Някой от вас може ли да свири на пиано? Не, аз съм. Не. Значи трябва да повикаме пианист. Дами и господа, Ясен от група Т. Аз работя в транспорта. Аз работя в транспорта. Да изкарам курорта. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на моето дупка, чета къде е Анджела. Изпрати ми паспорта, изпрати ми паспорта, че да си пратим курорта, да си пратим курорта. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на морето дупка, чатла къде е Анджела, бе. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на морето дупка, чатла къде е Анджела, бе. Жената ти кажи, на жената ти кажи, твой човек се отдави и въобще не го чакайте. Твой човек се отдави и въобще не го чакайте. Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на морето чакла къде е Анджела, бе, хайде стига! Хайде стига, бе! Море, много е добре, слънце пече, още по-добре, на... Къде? Хайде си, бе! Браво! Браво! Добре, Мария сега ще ви каже какво решава нататък, какво правите вие. Аз честно да ви кажа, по-хубаво, че ми така си тръгна, защото въдръпаше надолу. Значи, Чичо Марине, прочете го в очите ти. Да. Нещо... Мария, извинявай, ще прекъсвам. Има хора родени звезди и има, които не стават. Така е, бе, човек. Аз съм световна мега звезда и исках да стана мега айдол звезда. Да остана в айдола. Това ми... Прав път си! Продължавате в Music Idol напред. Хайде, стига, бе!